се Светла Кърмаджиева. Учител съм на учениците от 4-ти В клас в средно училище Никола Вапцаров. С желание се включихме в проекта, като си избрахме темата за климатичните промени, защото счетохме, че така е доста наболял проблем на днешно време. Учениците научиха толкова много неща, като в същото време и аз научих много от тях. Използвахме най-различни начини, за да си провеждаме уроците, но любимият метод, който е моя, в същото време се оказа и любим на учениците, беше методът на проектно базираното обучение, като разделях учениците, т.е. те теглиха жребий, по който сами се разпределяха по екипи. След това самите екипи вече си избираха лидери между тях и така работиха по конкретната тема, като лидерът след това представяше работата на своя отбор. Казвам се Серап Шевкет от град Айтос, работя в средно училище Никола Йонков Вапцаров и бях част от проекта Време за глобално образование. Темата ми беше за международните неравенства. Много актуална тема днес. Благодарна съм за това, че имах възможността и за кратък период от време да се запозная децата, петокласниците в случая, с международните неравенства и да наблягаме върху актуалните теми, които касаят, за съжаление, милиони хора. Искам да има продължение тази инициатива, да отделим колкото се може повече време и часове, за да наблегнем върху важните неща, които касаят не само живота на тези хора, но и на всички нас, и да не говорим вече за международни неравенства, а равенства и за това как всички деца са щастливи, усмихнати и да сме обединени. Казвам се Геновела Василева, учителка съм в училище Никола Йонков Вапцаров, град Айтос, 4-ти А клас. Приехме предложението да работим по проекта Време за глобално развитие и ние се спряхме на темата миграция. Отначало тази тема ни поуплаше, тъй като ние сме все още в 4-ти клас и не съм представили понятията, не са все още. Има достатъчно какво да работим в нашите представи и понятия, но когато използвахме предоставените материали и ресурси, децата се въодушевиха, започнаха да споделят свои впечатления и накрая имаме едни деца с нови знания, с нови понятия по темата миграция.